Сега ще ти покажа как да се качи снимките от картата на компютъра и да си ги съхраниш там. Може да ги пращаш на познати, приятели. Вкарва се карта тук в четеца. След това се избира тази папка, folder. След това първата папка и тази е нашата. Тук са нашите снимки. В момента не се виждат, като не можеш да ги прегледаш, но от Edit и командата Edit и Select All всъщност от тук ги копираме, да ги качим на новата папка. Обаче предварително е добре да ги видим как, нали, да ги прегледаме. Ето тук избираме като миниатюри. Тази мъглива можем да изтрием. Да, тази може да изтрием. Ето тук така отдели, се изтрива. Тази е обърната. Да. Ето това, тук така се обръща. Тя е много хубава тази снимка. Ето тази е следващата. Много хубава. Сега ще ги копираме всичките, за да можеш да ги пратиш на приятели. Ctrl A. Копираме всичките снимки. Създаваме нова папка на десктоп. От тук. И ги копираме на новата папка. Ето тук така ги преместваме. И готово. Да, готово.